истинската търговия започва след третото не. Най-важното нещо е да разберем първо защо е не. Една поговорка, която бях чул някъде, че когато сваляш една жена, ако почнеш да я караш да се смее, може да я целунеш. Според мен е сходно и в търговията. Ако с клиента, който започнете да се смеете, значи много вероятно нещата да се случат. Много са различни всеки клиент. Това, което бих дал като препоръка за всеки търговец е, че не можем да ходиме като едни брошури и да рецитираме едно и също на всеки. Много често търговски представители, когато по време на среща с клиент стане тишина, имат нуждата да запълнат тази тишина. Не е защото аз така простичко го обяснявам на моите колеги, той може да вземе или решение изборът да или не. Ако го вземе да, няма за какво ще се обаждаш. По-добре той сам да си го постигне. Най-много, ако е решил да подпише нещо, да кажеш, което да прецака нещата. И обратното, ако каже не, окей, тогава е момента, в който трябва да кажем нещо и да предприемем действие. Случвало ми се, буквално ми се случвало с дни да не мога да затворя сделка. Понякога, даже това се шегуваме, нали, че клиента сякаш ще усеща, като си натрупал откази, че ставаш един такъв припрян, че искаш сделката, че ти е назор едва ли не и още повече ти отказват. Кой е Александър Наков според теб? Александър Наков е баща на две прекрасни момчета, Юлиан и Андрей, които много обичам и с които прекарвам доста от свободното си време. Обичаме много да спортуваме. Също така работя като мениджър търговска мрежа в Идан Ред България вече 16 години. Обичам много работата си, благодарение на нея буквално обиколих цялата страна, бил съм в всички български градове, сега отмятам и селата. Също така се занимавам с футбол, имам над 300 мача в аматьорската лига и над 20 завършени маратона, много обичам да бягам. Има ли нещо общо между спорта, начина по който подхождаш към спорта и търговията? Преди търговска среща имаш ли репетиция или тренировка? Правиш ли такива подготовки? Със сигурност. Моята работа е свързана с много пътуване, с срещане с хора от цялата страна. Дори когато ще посещавам дадено населено място, си се подготвям, дори да нямам специфични конкретни срещи с хора в района, отварям да видя, примерно, кмета от коя партия е, новини, които са се случили в даденото населено място, защото това ме подготвя за хората, с които не се познавам, нямам предварително оговорена среща, все пак да намеря нещо общо с тях, някаква тема за разговор, защото търговията, това, което съм забелязал, е, че за да мога да продам продукта си, първо трябва да успея да продам себе си, да мога да намеря общ език с хората и да можем да завържем най-малкото разговор. Ако искаш малко да влезем в детайл, какво точно продаваш, каква точно е дейността на фирмата? Идан Ред България е оператор на ваучери за храна. От 16 години работя в тази фирма, като през последните 15 от тях ние бяхме буквално печатница за хартиените ваучери, които всички познават. Всеки е виждал на каса в супермаркет човек, който си плаща с купони. Това, което се случи през последната година е, че беше гласувана промяна в наредбата, която обуславя нашия бизнес, която позволи ваучерите да преминат на дигитален носител и съответно буквално от печатница се превърнахме в нещо като револют. В момента нашите клиенти могат да изплащат с пластики или с виртуални ваучери, качени на телефон, на часовник, на гривна. И моята работа, съответно и на моя екип, е да осигурим максимално количество търговски обекти, в които хората да могат да плащат с тези карти. Като преди фокусът беше основно върху магазини за хранителни стоки и супермаркети, поради това, че ваучерите, когато бяха хартиени, хората ги беше сякаш срам да извадат ваучери и да плащат примерно в заведения. Докато сега това се промени, вече когато всеки плаща, особено от телефона, никой не разбира дали плащаш с ваучер, дали плащаш с обикновена карта и все повече и повече имаме интерес от страна както и на самите заведения, така и от страна на самите клиенти да се използват тези ваучери за хранене, на консумация на готова храна. Сега, ние много ви препоръча, каза, нали, Александър може да
продаде дори лед на ескимосите. Откъде тя има това впечатление за вас, като много добър търговец? Ами, то търговец, за да бъдеш, трябва да бъдеш много убедителен. Има една поговорка, която бях чул някъде, че когато сваляш една жена, ако почнеш да я караш да се смее, може да я целунеш. Според мен е сходно и в търговията. Ако с клиента, който започнете да се смеете, значи много вероятно нещата да се случат. Приятелите ме определят като човек с чувство за хумор, участвал съм и в стендъп комедита, печелил съм. Много е важно наистина да намериш общ език с клиента. Винаги има нещо, което може да намерите общо, и когато вече намерите това общо нещо, оттам нататък мисля, че нещата стават лесни. Разбира се, има много други фактори, защото търговията е сложен процес, но е добро начало това да успееш да създадеш близост с клиента. Поради естеството на работата ми най-често се срещам с хора за пръв път, непознати, и също така изисква да се вземе буквално решение на момента, защото, както казах, пътуваме доста, обикаляме. Хубаво е да успяваме на момента да затваряме сделките. Точно това и прави нашата работа доста предизвикателна, защото, както каза един клиент, наистина ти си един непознат човек и в момента ми предлагаш договор, на който аз трябва да си сложа подписа, едва ли не почти без да съм го чел. Но когато успяваме така да кажем, да разчупим бариерата, да се създаде едно усещане за близост с хората, доста по-лесно се случват нещата. А имаш ли някакви механизми, някакви твои правила, ако гледа сега един човек, който иска да направи кариера в търговията, можеш ли да му кажеш някакви правила, които при една такава ситуация, както ти я описа, вие се виждате за първи път, ти изискваш той да сложи подпис под договор, който даже не има време да прочете? Много са различни всеки клиент. Това, което бих дал като препоръка за всеки търговец е, че не можем да ходиме като едни брошури и да рецитираме едно и също на всеки. Всеки клиент е различен, всеки човек е различен. Именно нуждите на всеки клиент и бизнесът му съответно са различните. Това, което обаче се изисква от нас като търговци, е не само да си разкажем презентацията и офертата, а също така и много да слушаме. Защото в това, което ще получим като обратна връзка от клиента, можем да научим много и да намерим този начин, по който той да чуе нашето послание и съответно да приеме нашето предложение или оферта. Лично на мене, от практиката ми, винаги ми е било по-сложно с дребните търговци, отколкото примерно с големите вериги, когато преговаряме. Защото големите вериги, при тях решенията никога не се взимат под влияние на импулс. Винаги всичко е добре пресметнато и се ръководи главно от бизнес логика. Докато много често ни се случва, особено с, да го кажем, средни търговци, които са силни за дадено определено населено място, те могат под влияние на импулс, на това, че ето аз съм много силен в това населено място, няма някой да ми казва аз какво ще се случва или при какви условия ще работя, може да вземе не бизнес обосновано решение, което съответно да е неизгодно както за неговите клиенти, така и за неговия бизнес и съответно за моята компания. Точно с този тип хора трябва да се подходи по различен начин, защото понякога не винаги бизнес логиката е това, което ще бъде водещо за вземане на решението. Както казах, може това решение да бъде взето. Да, ще работим, просто защото харесвам теб. Емоционално. Точно така. Чисто емоционално. Чисто емоционално и обратното. Предложението може да е много добро, но самият търговски представител да не е човекът, който да продаде на този конкретен клиент точно това решение. А понякога просто става дума и за късмет. Наистина случило ми се да отидеш при клиент точно в този момент, нещо да се е случило, нещо да е станало и каквото и да направиш ти като търговец, каквото и да кажеш, каквото и да таковеш, просто в този момент няма да се случи. Затова втория ми съвет е търпение. Не винаги сделката трябва да е на всяка цена. Има си клиенти, които още не са озряли за дадения продукт, а пък обратното, когато дойде този момент, биха били едни от най-доволните и най-лоялни клиенти. А имаш ли механизми, които
карат от срещната страна да озрее за този момент? Има ли нещо, с което ускоряваш този процес? Поради естеството на бизнеса ни озряването за процеса за това да започнеш да приемаш ваучери, най-често е, че в твоето населено място се е появил клиент с такива ваучери. Проблемът при нас много често е, че се получава малко като яйцето или кокошката. Когато отидеме при дадено предприятие, примерно ще посоча за пример, имахме подобен казус. В едно село има шивашки цех, работят 100 жени шивачки. Шефът казва, да, ще давам ваучери, обаче няма къде да ги харчим. Съответно отивам при магазинера в селото и му казвам, дай да направим договор да приемаш ваучери. Той казва, аз ще приемам, обаче няма кой да плаща. И аз му казвам, имаме цеха, каза, че ще дават ваучери, ако ги приемаш. Те като нека първо почна да дават, аз тогава ще реша дали да ги приемам. И съответно клиента казва дай магазини, магазините казват дай клиенти, а все в един момент трябва от някъде да се разплете този възел. В крайна сметка понякога прибягваме дори до тройни срещи, на които завода казва, да, наистина ще поръчваме ваучери, ще ги ползват нашите служители при тебе. Много често се случва по същия начин и с разни заводи, които имат вътрешно ведомствени столови. По същия начин се развиват нещата. За да може да се сключи договора, просто търговците искат да имат някакво уверение за това, че наистина ще има оборот, който ще бъде реализиран в техния обект или обекти. И обратното. Няма как едно предприятие да предостави, макар че ваучерите за храна носят огромни данъчни облекчения, като социална придобивка, няма как да предоставиш едни ваучери, които на практика после хората да нямат удобно място, където да ги реализират и да си закупат съответно хранителни продукти. И именно за това идва и този момент, който казах. Понякога трябва нещата да се синхронизират и напаснат. Съответно, в момента дори, както казах, ваучерите станаха дигитални. Много често попадаме на клиенти, които искат да приемат дигиталните ваучери, примерно работили са с предишните хартиените, но нямат POS-терминал. Дори се налага понякога да им продада първо идеята да сложат POS-терминал като цяло, да приемат картови плащания и съответно чак тогава вече да започнат да приемат и разплащания с дигиталните ваучери. Имаш ли някаква категоризация на хората, с които общуваш? Чувал съм търговци, които ги имат категории, казват този, даже ги сравняват чисто метафорично с животни. Примерно единият е кон, който той еди какво си, има някаква характеристика, другият е еди какъв си. Има ли при тебе такава категоризация? В първите минути на разговора ти знаеш, че това е този тип човек и с него трябва това поведение. След това разбираш, че то е нещо друго. Там пък знаеш, че това работи. Имаш ли такъв тип подход? Като с животни не ги сравнявам, но да, много често на база няколко минути разговор с човека веднага ми става ясно. Има хора, които буквално не искат да им се губи времето. Искат директно да им се кажат числата, ползата, изгодата и да вземе бързо решение. Други не обичат така да ги натискат припряно да се случва. Има клиенти, при които ми се е случило по половин час, един час да си говориме, докато изобщо дори повдигнем темата за разговори. Както казах, права си, понякога се подготвям за даденото населено място или за района информация и си говориме за кмета, какво станало на изборите, местния футболен отбор как се представя в класирането. Гледам, примерно, в офиса на човека, при който съм, има снимка, примерно, на детенце, заговориме се за деца и така нататък. И на този тип клиент може да има нужда от малко така да се сближи и той да ме опознае, за да почнем вече да говорим за работа. Има хора, които ги интересува повече емоционалната част на нещата. Давам пример, не искам да разочаровам моите клиенти, че няма да могат да си пазаруват при мене. Той го прави повече за клиентите, не толкова, че ще спечели нещо, просто за да са доволни клиентите. Има други, които ако не им се направи подробен анализ на това какви обороти могат да се очакват, какво ще струва, какво ще спечели, какво ще изгуби, абсолютно при него емоционалният момент е отпаднал. И е много важно за всеки един търговец да може да разпознае човека срещу него от кой тип е, защото ако аз тръгна да си говоря половин час за футбол и политика с клиент, който
няма време за това и не му е до това, иска бързо да разбере за какво става дума и да вземе решение, просто ще го загуба. И обратното. Ако притисна някой клиент, който има нужда малко да се опознаеме преди да говориме вече по работа, съответно и при него по-вероятно да не се случат нещата. Затова точно тук е ролята наистина на добрия търговец, е да успееш, както ти каза, да категоризираш, да разпознаеш този човек срещу тебе, кой е най-добрия и удачният подход към него. А имаш ли някаква история с така дълги преговори, неочаквани преговори и обрати? Нещо, което можеш да разкажеш? Ще разкажа една история, която е от далечната 2008 година. Аз тъкмо за пръв път прохождам в ваучерите и в едно магазинче в Благоевград влизам да предложа на собственика да започне да приема. Само да уточня, по това време ваучерите за храна въобще не бяха популярни. Тоест почти никой не получаваше такива ваучери и съответно почти никой не беше чувал. И собственика на хранителния магазин ме изслуша и ми каза: добре, моето момче, сега искаш да ми кажеш, че аз трябва да си давам стоката в магазина срещу някакви хартийки, да ги изпратя в София по пощата и да чакам банковата ми сметка да пристигнат пари. И то ми стана смешно и на мен. Казах: да, така както го описваш, наистина звучи като невероятно, но наистина нещата са точно така, както добре си ги разбрал. И за човека, съответно, 2008 година, това изглеждаше като пълна измама. Съответно, той дори звъня в офиса да проверява, каза: добре, дори да си представим, че наистина има такава фирма, че наистина предоставяте ваучери, наистина ще ми се осребрат. Аз откъде мога да знам, че ти имаш нещо общо с тази фирма? И аз тогава се чудех как да му докажа, извадих визитка, показах и той вика: на такава визитка и аз мога да си напечатам. И звънна той на приятелка, която работеше в тогавашното БТК, която получаваше наши ваучери. Тя му издиктува телефона от ваучера. Звънна в офиса ми, дигнаха му от офиса, пита: има ли такъв служител? И когато цялата проверка приключи, аз търпеливо чаках до него, докато той прозвъняваше всичко. Накрая му казах: ако искаш сега и лична карта да ти покажа, да видиш, че наистина съм аз. И точно в този момент, след като извърши всичките тия проверки, всичко като се напасна, човека реши, че се подигравам или нещо, се шегувам с него и буквално ме изгони от магазина. И години ми отне по-късно, при същия този клиент, се върнах и в крайна сметка направихме договора, но това ми е останало като спомен с история, която тъкмо си мислих, че вече нещата пристигат към своя край, пък всъщност се развиха по доста неприятен, поне за мен, начин тогава. Той доста време е отделил да те проучи. Наистина, да. И когато всичко пасна, просто не трябваше да подхождам с чувство за хумор точно в този момент тогава. А какъв е бил смешният момент? Ами аз го питах: лична карта да ти покажа ли? Той го е възприел като ирония, нали? Точно, да. Ага. След всичкото нещо, за него тази цялата проверка си беше нещо съвсем нормално. И наистина, пак казвам, 2008 това беше много непопулярно нещо. И да си даваш така, наистина, което казваше и този човек, да си даваш така стоката, ще идват непознати хора, които ще ти носят някакви хартийки, срещу които да си раздаваш хранителните продукти, не звучеше като най-окей нещото да правиш, но с годините се промениха нещата и дори започнаха търговските обекти нас да ни търсят, защото просто станаше все по-популярно. Според статистика, която гледах за 23-та година, парите, които са се похарчили в хранителните обекти, са около 11 милиарда. Ваучерите за храна за тази година, квотата, която е определена, е 1 милиард и 600. Тоест може да си представите какъв дял от всичките пари, които ще се похарчат в хранителните обекти, всъщност вече са чрез ваучери. И сега вече, тъй като навлязаха, ви е доста по-лесно. И да, и не. От една страна е по-лесно, защото е по-популярно. От друга страна, както с колегите обичаме да си говориме, останаха само тегавиняците, т.е. тези търговски обекти, които искаха да приемат ваучери, вече ги приемат. И остават тези, при които, това казвам и на моя екип, най-голямото изпитание е да превърнеш нето в да. Защото ако клиента няма мнение по въпроса и да го убедиш, е едно,
Но когато вече той си е изградил свое мнение, т.е. в случая е не, щом не работи с нас, това е вече истинското изпитание и вече тук започва търговията. Защото много често аз или моите търговски представители отиваме при клиент: здравейте, искате ли да работите с ваучери? Да, тук няма търговия. Тук има буквално една административна работа, която трябва да се свърши, за да се подпише договор и да се активира, примерно, посттерминал. Трудното е, когато каже не. Когато се каже не, даже мой колега Владислав, когото много уважавам и с 16 години работим с него, той ме каза, че истинската търговия започва след третото не. Трябва най-важното нещо е да разберем първо защо е не. Да разберем кое е това нещо, което спъва сделката. Понякога се оказва, че примерно главната счетоводителка му била казала: мани го, това е пълна загуба на време. Примерно. Или пък друга причина, или пък нещо той е чул, не разбрал. Или наистина си има някакви логични доводи, които, ако разберем, просто този обект не е нашия клиент. Това е, което трябва да направи добрият търговец в ситуацията, е първото нещо да разбере срещу какво се изправя, какъв е повода за отказ. И вече, съответно, да измисли как да го заобиколи или да го представи по друг начин, така че клиентът да разбере, че всъщност, може би не винаги причината, която той посочва като такава за отказ, е реална, а всъщност или има друг начин, за който той не знае, по който би могъл да заработи успешно с нас. Но ти каза, цитирайки твой колега, след третото не, което е, разбирам да е след първото окей, но много е тежка задачата след третото не, да продължиш. Случва се, да. И случвало се наистина понякога първият отказ да е поради чисто, както казах, късмет. Случвало ми се на клиент, отивам на място, в същия ден детето му влязло в болница. Аз му казвам: здравейте, да ви предложа да направим договор да работим с ваучери за храна. Той ми казва: не ме занимавай, и изчезва. Втори път, като отидеш, вече нещата са се променили, по друг начин ще стоят, може да те изслуша. Но ако 3 пъти ти откаже, значи си има някаква наистина причина, която трябва да се открие и съответно да търсим начин как или да я заобиколим, или да изчистиме това обстоятелство. Невероятни неща понякога ни се е случвало да се налага да правиме, за да можем да сключиме договор. Имах спомен с един търговски обект в град Казанлък. Шефът собственикът на фирмата иска да приема ваучери, защото завод Арсенал предоставя такива. Една трета сигурно от населението на Казанлък работи в този завод и няма как. Обаче неговата счетоводителка му казала: няма да се занимавам с такива работи, не ме занимавай. И се получава ситуацията: царя дава, падаря не дава. Отиваме при счетоводителката, да говориме с нея, да разбереме какъв е проблема там. Тя почва да си изтъква нейни доводи, как била затрупана с работа, как толкова клиенти имала, толкова фактури, толкова нямало кой да й помага, не знам си какво. И аз си казвам: добре, що не си назначиш още някой в твоята счетоводна кантора да ти работи? Пуснала съм обява от толкова време, никой не намирам. И сега тук едва ли не трябваше да си игра на HR, да намериме на счетоводителката кой да й помага, че да може магазина, защото много клиенти ни питаха за него, да се случи. В крайна сметка всичко завърши благополучно, дори без да намериме, но когато жената видя, че си готов дори това да й помогнеш, да разбереш всъщност какъв е проблема, беше по-склонна така да даде своето одобрение, в крайна сметка да можем да затворим сделката. Как така се случи, че при едва ли не, когато този човек те е изгонил, след това, след време се оказва, че той с радост е приел твоята услуга? Какво се случи толкова? Чак с радост не беше, но голямо предимство ми беше, че беше минало много време и той не ме помнеше точно как изглеждам, кой съм, що съм, но и другото, че не различаваше точно от кои ваучери съм. Защото явно и колеги са идвали, минавали са и други хора за ваучери да му предлагат, така че вече му се беше размила тази история. Тогава вече се бяха променили малко нещата. Първият път, когато ме изгони, беше 2008 година, докато няколко години по-късно вече в града имаше търговски вериги и неговите клиенти, вече получаващи все по-масово и по-масово ваучери, пазаруваха в тях с ваучерите си и за него оставаше каквото остане. Той губи, да. Губеше си клиентите. Точно това е, което му обясних. Че наистина все пак има клиенти, на хубаво място му е магазина, буквално залепен до офис на
Viva.com вече по това време, които бяха наши клиенти. Трябва да опита, поне да опита. И точно в този момент го видях как той най-накрая се замисли и настана една такава неловка тишина, която между другото, това, че е станало тихо, не значи, че трябва да се каже нещо. Наистина много често търговски представители, когато по време на среща с клиент стане тишина, имат нуждата да запълнат тази тишина. Не е защото аз така простичко го обяснявам на моите колеги, той може да вземе или решение изборът да или не. Ако го вземе да, няма за какво ще се обаждаш. По-добре той сам да си го постигне. Най-много, ако е решил да подпише нещо, да кажеш, което да прецака нещата. И обратното, ако каже не, окей, тогава е момента, в който трябва да кажем нещо и да предприеме действие. Така че той тогава наистина настана такава тишина, изчакал и каза, добре, айде. И в крайна сметка, макар и 6 години по-късно, направихме договори с него. Да, ти го каза, но извън записа, че в този момент на тишина човек хвърля ези или тора вътре в главата си. Буквално да. Буквално наистина така го усещах, че нали, не толкова се изрежат някакви аргументи в конкретния случай, нали, а по-скоро се чудеше да или не, какво да го правя сега този младеж, да прави ли договор или не. Да поеме някакъв риск. Да, все пак буквално. За него е риск това. Да. И тук малко може би случайно той пробва. Много често е и търговията и въпрос на късмет и на случайност. Наистина много често. Случвало ми се с клиенти, които от години са ме рязали, нали, не искат да работят с ваучери. Влизам в магазина, почвам да му казвам да работи с ваучери и на касата жената, ама и аз имам такива. И му ги показва цяло тесте. Ще мога ли да ги харча вече при тебе? И той, защото явно му е редовна клиентка и така, ще може, нали, да не разочарова клиентката. И така, абсолютно късмет. Не си извикал ти жената, като поставено лице да извади пачката с... Абсолютно. Ако трябваше, щяхме да го правим и това както имаше един филм с Чарли Чаплин, нали, където едно хлапе чупеше прозорците и после той минаваше и предлагаше услуги на стъклар. Но наистина голяма част от търговията е за да има предлагане, трябва да има и търсене. Да. Исках да те питам за този процес. Ти си го наблюдавал така доста дълго време, най-вероятно го и преподаваш, нали, на моя екип, на твоя екип. Какво им казваш? Как преминава на такова обучение? И то дълго ли е или е късо? Как ги обучаваш и казваш ли им, че има основни стъпки, през които той трябва да мине, за да стигне до крайно решение, до успех или неуспех? Гаранция няма. Гаранция никога няма и няма един верен път или един правилен начин, по който да се случват нещата. Естествено, на база опит може да си изградиш стратегия, която да е най-печелившата, но винаги трябва да си готов да адаптираш спрямо човека срещу теб. Това, което винаги се стремим да направим първо е да разбереме, защото най-често работата ние влизаме в просто търговски обект, да разбереме с кого трябва да разговаряме. Много често се оказва, примерно, молът на фирмата се води един, но всъщност решенията ги взима жена му или пък синът му вече движи бизнеса. Така че гледаме да не си губиме времето излишно да обясняваме на, може би просто да се окаже служител в магазина. Няма смисъл. Трябва бързо да достигнем до така наречения decision maker, до човека, който взима крайните решения. След като го намерим него и успеем било по телефон, било по... тук не се ли получава обида? Нали, ти срещаш някой, който с него комуникираш, той е представител на фирмата, без значение на каква позиция. Как го прескачаш, за да стигнеш до decision maker-а? Точно, разбирам въпросът и наистина понякога, ако прескочиш някой в иерархията, може да ти изиграе нож с две острията да бъде това, защото той после ще почне да ти бие контра, не защото предложението или офертата е лоша, а просто защото е прескочен. Най-често подхождаме последния начин, просто питаме от кого зависи да можем да плащаме клиентите да плащат с ваучери. И дори когато има примерно ниво управител на магазина, но той е само управител, не е собственик на фирмата, това решение той не може да го вземе. Сами те сами си казват или дори бягат от отговорност. Не, това не е с мене, трябва да си говорите с собственик.
Докато обратното, понякога има в магазини, нали, като влезеш и примерно търсиш директно собственика по име, управителя се засяга. Чакай сега, аз съм управител на магазина, той влиза, ме прескача, може да не се получи окей. Но... Получава се някой път, те казват, да, оставете вашата оферта, тук аз ще я предам на управителя, тъй или иначе той взима решенията. Но ти нямаш контакт с този управител, ти не можеш да му повлияеш. Така е. Така правиш тази ситуация, когато си изолиран? Търсиме контакта. Много често не им дават телефоните. Много ги крият тия управители. Много ги крият, не им дават телефоните. Добре, звъни му ти, дай да говоря, примерно. Или пък когато не можем по един или друг начин, наистина много сложно да се достигне до управител, слава богу, излизам от магазина и отвънка гледам доставчика на леки кремирши. И го питам, прощай колега, тук на шефа имаш ли телефона? А те вече като работят, като имат договорни взаимоотношения, много често си помагаме на търговските представители с разни дистрибутори и така нататък, си удряме рамо, за да стигнем, за да заобиколиме някой лош управител, който толкова, или касиерка, която крие шефа. Информацията е навсякъде, просто трябва да се търси и наистина в днешно време особено не е толкова сложно да се намери някой. Дори когато разговаряме с по-сериозни вериги, дори клиенти фирми, дори през LinkedIn няма нищо лошо да се представиш, да потърсиш някой, да му пишеш, да обясниш за какво става дума. Понякога дори така стават още по-лесно и бързо добрите сделки. Значи, стъпка номер 1, намери човека, който взима решение. Точно така. Без значение как, нали? Това е творчески процес. Абсолютно. Има много пътища. Понякога това е най-трудната стъпка. Всъщност, това ли е най-трудната стъпка? Да, имахме с моя колега преди 2 седмици, буквално имахме случай с една верига заведения, които той е ходил, предлагал, отрязват го, не щат да работят и в крайна сметка издирих на лично собственика телефона и буквално разговорът беше: здравейте, обаждам ви се от ваучерите за храна и наред, искате ли да направим договор да може да се плаща с нашите ваучери във вашите обекти? Човека каза да. И всичко приключи. Колегата ми до мен буквално едва се сдържа да не се захили, нали, защото бях на високо говорител с него, се обучавахме, буквално едва се сдържа да не се засмее, пък след като затворихме разговора, толкова се смяхме. Понякога наистина се получава тази ситуация: царя дава, падаря не дава. Просто управители или касиери в обектите трябва да се прескочат, за да се стигне все пак до сделката, но както казах, не винаги, защото може пък обратно да се почувстват прескочени пък и да са против, да посъветват собственика да не сключва сделка. Почва да саботират. Да. Точно така, абсолютно. След това втора стъпка, ако той не е толкова съгласен, този човек, който взима решенията, тогава какво прави, нали, твой колега? Хората? Трябва да открием кой е врага в случая. Трябва да идентифицираме какъв е проблема. Кое е това нещо, което спъва? Защо той ни отказва? Защото има някои, които не ти дават обратна връзка, защо не искат. Да. Казват, ми се е случило дори да отида да се собственик на фирма, да му кажат, нали, искаме да работиме с ваучери за храна. И той като чуе ваучери за храна, буквално ми обръща гръб, качва си се в колата, пали и тръгва. И нямаш никаква обратна връзка. Трябва да се разбере какъв е проблема, защо тази сделка, какво пречи на този човек, дори липсата на интерес. Може би има негативен опит с конкуренция, може би има някаква друга причина, може да е всичко. И това става естествено отново, тук както казахме, вече търговията. Трябва да успееш да задаваш правилните въпроси, за да получиш правилния отговор. И да слушаш, защото понякога той може да спомене нещо помежду другото, което да издаде всъщност къде е проблема. И вече, ако успееш да идентифицираш това, което е проблема, тук вече идва творчество. Трябва да успееш да измислиш, било да му го представиш по друг начин, било да измислиш решение, да му предложиш. Някои, примерно, не искат да приемат ваучери, защото ги е страх, че няма да могат, примерно, после да си ги проследят. Но... някакъв предразсъдък има. Точно, да. И обаче, било от опит, било от практика с други клиенти, търговци, може да му подскажеш как. И много често се оказва, че наистина, ако намериме на някакъв много дребен проблем решението, всъщност сделката нищо друго не я спира. Това са, значи, трябва първо да открием правилния човек, да разбереме какъв е поводът за отказът
и след това да намерим решение за този отказ, било в начина на представяне на нещата, защото може той да си изградил някаква негова си представа за това и да отказва на база нея, но ако му се представят по друг начин нещата, получи допълнителна информация, която вече го кара да гледа по друг начин на нещата, това може да промени неговото мнение и съответно да сключим сделка. И обратното, ако си има наистина обективни, реални обстоятелства, които наистина спират сделката, да помислиме заедно, понякога заедно мислиме дори с клиентите как да разрешиме проблема, за да се случат нещата. Добре, беше ми интересно така да влезем в този процес, защото той е наистина процес. Той е много сходен през всички хора. Просто минава през различни са перипетиите, дължината на, примерно, на първия период на откриването на правенен човек. Някой път най-вероятно стъпките са едни и същи, просто дължината вътре периодично е различна. Да, то има случаи, където наистина в магазина, аз като вляза в магазина, буквално то си личи кой е собственика. Той не прави нищо, примерно да го чуеш, че дава заявка или нещо. То си личи, че този човек е шефа на фирмата. Има и обаче много случаи, където буквално си се разминал с него на вратата и въобще не можеш да го хванеш, че това е човека, който ти трябва. Даже сме се гонили с колите. Здрасти, шефа, тук ли е? Той преди малко взе това ли беше шефа и гледаше една кола от прашила. И я гониш. Защото иначе няма смисъл да общуваш с който и да било друг. Да, както и обратното. Случвало ми се мен да ме гонат. Два магазина един срещу друг, с единия магазин направим сделка, в другия съм влязал първо, но шефа не го е имало и съответно минавам пак, шефа върна се, няма го, паля и тръгвам и точно в този момент той е влязал през задния вход. Шеф тук те търси един за ваучерите и той чака и стой, и що не му взе визитка и човека ми свирка с клаксон, аз викам, какво са стана? Вика, бил си в моя магазин. И също и това го има. А какъв трябва да е човека така като психологически профил, за да бъде добър търговец? Сега тук има много откази. Хора, които са по-притеснителни и го приемат лично, те няма да се справят с тази ситуация. Това са много... Това е непрекъснато отхвърляне. Не непрекъснато, но... Според мен за търговията човек много лесно и бързо може да се научи да бъде приличен търговец, така да го кажем. Но за да станеш добър, оттам нататък надграждането вече е много труден процес, който изисква много време, обучение и най-вече, как да го кажа, да съчетаеш опита, който имаш с непрекъснато на това да надграждаш своите умения. Работата с хора е много тежка, особено ако, както ти спомена, откази. Буквално ми се е случило с дни да не мога да затворя сделка. Понякога, даже това се шегуваме, че клиента сякаш ще усеща, като си натрупал откази, че ставаш един такъв припрян, че искаш сделката, че ти е назор едва ли не и още повече ти отказват. Усилва това напрежение. Точно, да. Усеща се напрежението, хората отсреща също го усещат, както ние, когато разговаряме с тях, ги преценяваме. Така, както аз им казах, ние сме търговци, но и те са търговци. Трябва с всеки клиент да се подхожда, независимо какво е станало на предната среща. Може да те е ядосал, може да са те обидили, нещо да са те изнервили. Няма значение, новия клиент е нова чиста страница, не си носиш от предната среща нищо освен поука и опит. И с следващия клиент почваме от начало. Има ли такава история, в която си чупил главата, обаче това е голям урок? Имам клиенти, които съм изпускал поради лично си моя грешка, защото с толкова опити се случва човек да сбърка и понякога, тя се оказва непоправима. С една верига за дрехи преди доста време преговарях да могат да приемат от нашите подаръчни ваучери. Имаха договори с нашите конкуренти и беше особено дразнещо за мене като служител на Интернет, как конкурентите ни работят с тях, приемат техните ваучери, пък нашите не. Прекалено натиснах аз, прекалено
бях такъв, че щом едва ли не работите с конкурентите, няма никаква логика да не работите с нас. Това е супер нелогично. Каква е причината, какво друго не ви харесва, какво ви спира. По-експанзивен си. Точно бях, много натиснах, прекалих и в един момент спряха да ми дигат телефона. Съответно аз първосигнално, нали, като спра да ти дига телефона, какво направих? Звъннах от непознат номер, дигнаха ми и тук вече преминах отвъд границата на професионалното, стана едва ли не лично. Добре, аз ли съм проблема, дай да пратя някакъв колега и така нататък. Не, вече и жената в прав текст ми каза, на мене мнението ми не е само за тебе, а и за цялата фирма е компрометирано, така че на този етап най-вероятно ще се въздържим. И след 4 години естествено направихме договор, но тези 4 години ги пропуснахме просто защото бях нетърпелив, не изчаках и не отчетах факта, че тя жената като така или иначе вече не ми дига телефона, явно е, че не иска да говори с мен. И това, че ще излъжа един път да ми дигне, нали, от скрит номер, от непознат номер, няма да промени, няма да се случи. Що ми звъниш вече от непознати номера, значи, нали, ще свършиме работа. Естествено не се случи това. Самия мен си ме хвана яд, нали, защо го направих, защо не изчаках малко, защо... Но то вече като си сбъркал е лесно. Има пък случаи, където пък обратно. Натискаш и само да им се разкараш от главата. Добре, айде, давай да направим договора, че ме писна всяка седмица да те гледам. Има го и това. Никога не знаеш кой е верният подход, но, както казах, това е работата на търговеца. Трябва да умееш да прецениш ситуацията и да подходиш по правилния начин спрямо това, което виждаш отсреща като обратна връзка. Има ли някаква история, която ти си преодолял недоверие по някакъв странен начин, нетрадиционен? Пробвал си, получило се? Но случвало ми се да се окажеме с клиент, който ме е рязал дълги години, така и ни е било трудно да работим. Накрая се оказа, то затова е хубаво да се пита, накрая се оказа, че много мои близки приятели са му роднини на него. Са роднини с него и изведнъж, когато стана ясно това, от едно буквално обаждане на моите приятели, тотална промяна в отношението. Затова аз имам, примерно, някои от моите колеги много дори прекаляват с това така да разпитват. Ти познаваш ли тоя, ти познаваш ли оня? И понякога това наистина много работи. Когато откриете общ познат, общ приятел или когато някой друг те препоръча, това е наистина, може би, най-ефективното, когато те прати някой. Дори затова казвам на моите търговски представители, винаги когато с някой клиент много е доволен от вас, питайте го, имаше някой познат, да ме пратиш при някой. Много човешката препоръка много отваря вратите. Има хора, които не харесват прекалено отворени, експресивни продавачи. Нали, той идва, усмихнате, започва разговор, нали, той вижда там, че има семейна снимка и започва разговор за семейството. Нали. Някои хора от това се дразнат. Така е. От тази експресивност се дразнат. Той знае, че ти си дошъл да му продадеш нещо, правиш му някакъв театър. Много хора предпочитат търговци интроверти, които са по-тихи, по-обрани, казват две думи и без много, нали, дигани на пушек. Абсолютно. Имам клиенти, които дори ми казват в прав текст, въобще не ми се разговаря и не ми се обсъжда. Прати ми нещата на имейл, аз ще си ги разгледам и ще ти върна. И обикновено, нали, реакцията на търговеца е, че с този клиент няма да стане. Но много често се оказва, че този клиент на спокойствие си прочита, разбира си и казва да, окей, ще работим. Докато ако трябва да изтърпи, както вече споменахме, целият цирк, по-скоро може да го отблъснеш и да му станеш неприятен и да каже не искам да работя с теб. Имам клиенти, с които работя отлично, от години, лоялни клиенти, които не съм ги виждал и не съм ги чувал от години, но всичко върви прекрасно. И обратното. Има клиенти, с които просто те си искат да си се чуят, искат си да си видят, искат да си поговорят с някой, да си обсъдат общия бизнес и с тях пък трябва така. На тях те си искат повече внимание да им се обърне. Значи трябва много бързо да идентифицираш човек, за да можеш да си... Да, хубавото е, че, нали, те и самите клиенти си подсказват. Въпросът е да усетиш точния тънкия момент, дали в момента те отбива, като ти каже, примерно, пусни ми нещата по имейл,
или наистина ще го погледне и ще го види. Това вече тук е ролята на търговеца да усети тези тънки моменти и да вземе правилно решение. А кое е най-важното качество за един търговец, чисто психологически? Според мен е постоянство. Колкото и да си добър търговец, колкото и добри оферти и презентации да правиш, ако не работиш, ако не се срещаш с клиентите, ако не ги гониш, нищо няма да направиш. Много е важно, когато получиш отказ, да си го отбележиш, да си запомниш, да си попълниш, да си запишеш, да знаеш с кой какво говориш, за да не подведеш никой, и затова точно се изисква постоянство. Тоест, работата на търговеца не е само да отидеш и да си разкажеш офертата или предложението. След това трябва да си запомниш с този клиент какво си говорил, какво си обещал, какви ангажименти си обещал, какви срокове, за да можеш да не загубиш доверието, да не излъжеш клиента. Защото да се спечели доверието е по-лесната част. После да се задържи вече става сложно, защото една грешка стига и този клиент може да го загубиш завинаги. Дали помисли кого искаш да поканеш като потенциален събеседник тук? Да, още когато разбрах, че ще трябва да кана, за мен беше ясно кого. Моя колега Владислав Христов, с който казах вече, работил 16 години. С него в момента сме колеги, но дълги години ми беше и пряк ръководител. От него съм научил страшно много за точно взаимоотношенията между хората. Било по отношение на търговията, на продажбите, било и взаимоотношенията между колегите в самата фирма, в самата корпорация. При него интересното е, че той също е така търговски профил, но кариерата му е започнала като служител на МВР, надзирател в затвор. И този опит, който той е придобил, общувайки с контингента в затвора, последствие по много интересен начин му помага за това да чете хората, да ги преценява, и дори до ден днешен, когато имам някакъв казус и нещо, си се допитвам до неговото мнение, защото наистина много добре умее да чете хора и ситуации.